Казвам добро утро сега на Татяна Иванова от индустриален клъстър сигурност. Актуалните новини около ситуацията, в която работят българските охранителни фирми, те са няколко. Първо, не знам с кое да започнем, беше представена една много така амбициозна стратегия от МВР за превенция на битовата престъпност, която трябва да се случи по някакъв начин, по някаква форма с партньорство, може би с частните фирми, които работят в бранша. Има вече и регистър на охранителните фирми. Вие ще кажете как се развиват нещата, колко работят и в какви условия. С кое може би да започнем все пак с регистъра, който се чакаше от доста време? Ами, всъщност, регистъра е създаден от индустриален клъстър сигурност в отговор на необходимостта от гледна точка на бизнеса. Поради простата причина, че първо нас не интересува бизнеса като такъв. Говорим за потребителите на нашите услуги, както и за самия сектор. Второто, което съвсем не е маловажно условие, е факта, че ние нямаме достъп до информацията и е логично да нямаме достъп до информацията, която се съдържа в втората част на изискването на закона. Това са брой обекти, брой охранители, оръжие и така нататък. Още повече, че този регистър трябваше да тръгне с влизането на закона през 2004 година в сила. Той така и не тръгна. Закона за частна охранителна дейност, да. Той така и не тръгна. Смисъла от този регистър е на първо място прозрачност. На второ място да се види броя на лицензиите по различните видове дейности. Това ще даде възможност да видят възложителите, например, ако ги интересува на територията на общината, дали има компании, които работят, кои са с национален лиценз, кои са с различните видове лиценз за различните видове услуги, кои фирми имат и кои са с отнет, анулиран или върнат лиценз. Това е информацията, която отворен, се включва. Отворен е регистъра, абсолютно свободно може да се търси в него по различните параметри и функционира. Информацията е актуална от 1 януари 2017. Задължително е за всички компании, които оперират, да предоставят своите данни. Значи, информацията да се предоставя от дирекция на полицията, само че там е в един екселски файл, в който трудничко е да се търси, не е удобно. Тоест, това е най-вече в полза на потребителите, които искат да се ориентират, кой къде оперира. Точно и така. Да. Прозрачност на сектора. В крайна сметка, наистина се вижда, че при наличието към 1 януари на близо 2900 лиценза. Точно това ще ви питам, колко са всъщност. Да, към 1 януари са 2900 лиценза. Казвам лиценза, тъй като някои от компаниите могат да имат по повече от един лиценз, предвид дейностите заложени в закона. Да. Много ли, малко ли се това за страна като България? Как ви се струва? И какъв е профил на тези фирми? Има, предполагам, знаете, такива, които са съвсем малки с няколко офиса в регионален мащаб, има такива, които оперират на национално ниво. Знаете ли колко е трудно в момента? Всъщност, работейки по един от проектите на Българска стопанска камара, където членуваме, се наложи да направя анализи на състоянието на сектора. Оказва се, че нашия сектор е един от най-нереформираните. Хайде, това е актуална тема, която да се каже. Много малко хора го познават. Всъщност, нашия сектор има един закон за частна охранителна дейност, който е от 2004 и почти не е променен. Този закон създава много проблеми, изключително административна тежест за компаниите. От другата страна, на европейско ниво започнаха да текат процеси. Преди няколко години излезе Европейска стратегия за развитие на частната индустрия за сигурност с препоръки и така нататък. Много е трудно да се обобщи колко точно са фирмите. Предвид факта, че има и фирми, които са звена за самоохрана, така наречените. Има и фирми, които работят по 2-3 обекта. Няма никаква статистика, няма никаква база данни за това.
Сектора не е обхванат от нито един от така наречените регистри, които са типа на Национален статистически институт. Брой хора варират от 50 000 до 130 000. Тоест, ако трябва да въобщим, това число 3000 лиценза не означава непременно, че... Че са 3000 въпрос... компании в никакъв да, случай. Да, или за някаква така остра конкуренция по места насякъде, равномерно разпределени по територията на страната. Конкуренцията, за съжаление, е остра. Смело мога да го кажа, че е остра. Защо, за съжаление? Ами, за съжаление, поради простата причина, че МВР не контролира правилно до някъде. Още повече, че сектора, де-факто като не е обхванат, част от колегите си позволяват, например, да работят на такива заплати, които сивия сектор е доста така голям по обем в сектора. Специално в нашия сектор. Като както, че не е реформиран, какво им още да се желая от към нормативната уредба? О, много е. Оказва се, че единствената държавна институция, която работи в синхрон с европейските процеси, които текат в нашия сектор, това е Националният статистически институт, който единствен дефинира какво обхваща сектора. Оттам нататък нито е направен преглед на нормативна уредба, нито се знае кои са необходимите нормативни актове, които... Факта е, например, че ние сме оперативни бизнес услуги. Те ни приемат за отдел на МВР и на подчинение на МВР, не и нашето място в Министерството на икономиката. Факта, че вчера в едно интервю председателя на Комисията по вътрешна сигурност и обществен ред каза, например, нещо, което мен лично ме хвърли в шок. Господин Цветанов, да. Той заяви, че съжалявал, че полицейският съд бил закрит, тъй като това било направено поради лични икономически, финансови бизнес интереси от страна на в полза на бизнеса. Искам да му припомня на господин Цветанов, че от 2008 година има становище на КЗК. Тогава още се казва в това становище на КЗК, 234 му е номера на становището, че националната полиция, охранявайки с технически средства, заема над 70% от националния пазар. Подадохме писмено уведомление до Европейската комисия. Сегашният председател вече, господин Таяни, ни отговори и ни каза, това е проблем локален само за България. Нелоялната конкуренция и дейностите, които извършва МВР към частните охранителни фирми. Дадохме становище до Българската комисия по защита на конкуренцията и тя излезе с едно становище 876, в което се казва, че на европейско ниво няма държава, в която МВР да конкурира по такъв начин частните охранителни фирми. Самия факт, МВР не издава лицензите, МВР контролира лицензите, извършва дейност, още повече търговска дейност по своята същност, още повече, че МВР е първостепенен разпоредител с държавен бюджет. Но аз, доколкото знам, това вече не се случва или още има такива дейности, които се извършват от МВР. Ами, има такива дейности, още повече самия факт. Лично ние на господин Цветанов сега в качеството му, като председател, когато се обявиха реформите в МВР, то остана всъщност само държавното предприятие, ако не се лъжа, и назначаването на лица, работещи на трудово правоотношение с системата на МВР, лично ние сме му занесли становище, в което сме му казали, това държавно предприятие първо се създава в нарушение на европейските норми, защото е държавна помощ, то се създава с пари от бюджет това предприятие. Второто, което е, то се явява нелоялна конкуренция. Каква дейност извършва в момента? Ами в момента то стартира от 1 януари и все още не знаем нищо по въпроса. Така че административната тежест, нелоялната конкуренция, това са много тежки проблеми в един сектор, какъвто е нашия. Закон от 2004, казахте, доколко е хармонизиран с европейските директиви в тази област, какво предвиждате и какво функционира в България? На европейско ниво няма разработени нормативни актове, предвид факта, че частните услуги за сигурност са една специфична дейност и всяка една държава ревниво си ги пази. Така че в това отношение директивата за услугите малко засегна реформата в сектора, но то е незначително. Оттам нататък вече всяка една държава трябва да се го разработи. България, със съжаление го казвам,
сектора има крещяща, въпиюща нужда от реформа. Трябва да се направи това, което го посочихме от Стопанска камера и от клъстъра, като пътна карта. Имаме нужда от кадри, от обучени, от знаещи, от компетентни кадри. Имате ли мнение по тази така доста амбициозна стратегия, която сега, особено в последните дни на това правителство, стратегия за превенция на битовата престъпност? До каква степен частни сектори на място там? Има ли не си на България проблеми в тази област и как мога да помогне частния сектор? Знаете ли, макар и като частен сектор... Патрулки във всяко село... Да, четох. Увеличаване на щата на полицията в малките населени места, примерно. Чух разнопосочни мнения. Един замминистър каза, че ще ли да назначават лица, работещи на трудово правоотношение, които да смъкнат част от длъжностите, част от дейността на полицаите, за да може полицаите да си вършат работата. От другата страна се чуват теми от типа тези лица, работещи на трудово правоотношение, ще ли да им дадат оръжие, но те нямало да могат да ползват това оръжие. От трета страна, критериите, по които тези лица ще се назначават. Още повече, аз съм го заявявала Тоест, и преди... Тоест, сте водили разговори нещо с Министерство за някаква форма на партньорство или за някакво участие? Водиха част от... Там има един така наречен консултативен съвет, който няма право да взема решения, но няма и критерии, по които се става член на този консултативен съвет, но аз много път съм го казала, ние сме естествения партньор на МВР. И не знам защо МВР, в крайна сметка по места всички знаят кои са охранителните фирми. Защо не се разработи стъпка по стъпка една пътна карта да се направи или както ще така да го кажат. Да се дефинира какво е битова престъпност, да се дефинира кой къде е, с какво можем ние да сме им от полза. Така да се правят някакви... Извинявам се, това за мен си е чиста проба пиар акция. Ама ще правим видеонаблюдение, ама няма да правим видеонаблюдение. Ама патрулки, ама няма да има патрулки. Нямам логично обяснение. Тоест, съобщението на финала трябва да е, че може би от тук нататък, които за следващото управляващи биха могли да го вземат предвид и да се подобри комуникация. Според мен, първото, което трябва да се направи е да се чуят проблемите на сектора. Тук ще цитирам един от бившите накратко президенти на Евроаларм, господин Марк Шабо, който ми беше казал: моето момиче, проблемите трябва да се казват. Когато не казваш проблемите, държавата и управляващите мислят, че нямате проблеми. Напротив, имаме проблеми и въпреки проблемите работим. Благодаря ви за този коментар. Дано да имаме повод да продължим тази тема и по-нататък през годината с някакво развитие. Тетяна Иванова беше това от индустриален клъстър, сигурно със своята гледна точка за тенденциите в сектора.